тайминг. Хърц пада, той беше играча на малко живот, снайпера. Бива взет между другото от Мети Спорт. Джигиньо може да си го намери и Прави, да? при 4 в 3 не е невъзможно. Доста малко вероятно да бъде спечелен ретейк, имайки предвид, че имат само един флаш. Има и Само един от тях за има HNS. броня. Трябва да намерят киловете доста бързо. Няма и дефюските. HNS трябва да се разиграе със сигурност, ако искат да откраднат рунда Мети Спорт. Найло успява да намери един. Рефраговете обаче идват. Найло с втори. Найло с трети. Какво? Той изтри всички! Не мога да му позволяваш така да се влиза на сайт и да намеря 2 убийства. А трети да стои буквално и изглежда си, че няма какво да направи, безучастен от Пит. И защо, при положение, че не е тапнал бомбата? Аз не знам какво се случва. На първата половина сме от Инферно. И те първо започва екшена. Ние си казахме, да, това изглежда като най-напегнатата мили среща. Найло. Погледни. Погледни какво прави това момче.